Здравейте, здравейте, приятели! Продължаваме да кртим босове в New Game Plus. Мятаме се при раданката да чупим зъбите. А преди да се метнем при раданката, хвърлете едно око на нещо много полезно за вас. GameWorld.bg предлага дигитални ключове за игри на почти всички платформи. Steam, Epic Games, PlayStation, Xbox и други. Използвайте код MCKBG за 10% отстъпка, важи и за намалени артикули. Let's game! Още подробно ще намерите долу в описанието, е там клик-клик. И айде, Гоше, мятай с прераданката. Давай ти да го видим. Бачо ви е радо, какво ще го правим? Оле му избягам така. Кога бе? Убием самички, това е. Уу. Опа! Чакай бе, батко ми! Гоше бе! Раданка, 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 бате, бате, бате! Батенце! Надивя ли са, батко? О, не, не, не. Това е гадно. Е, дропна ма. Айде, бат. Айде, батко, радо. Уу! Тук ще е тежко се. Къде си, раданка? Моето момче, ай да си дърпаш да ходиш да пасеш крави ти, моето момче. Ай да става с раданката. Благодаря, приятели, че бях с мен. Видяхте какво се случва с раданката. Продължаваме нататък.